Родна реч о майна сладко, што звучи навред крај мен, реч на мама и на татка, што говорим всеки ден. Тя звънти, когато пея, в радостния гриех ти. Вечер приказки на нея, баба тихо ми реди. Тук Георги Димитров не е вожд и учител. Той просто е българин, а децата често отбелязват факта, че учат в училище, носещо българско име, макар и не толкова популярно у нас днес и сега. В Босилеград съжителстват исторически натрупвания, но децата по никакъв начин не се чувстват обременени. Просто защото говорят езика на своята мама и дори учат на него. За учителите да преподават на български е нещо повече от сбъдната мечта. И признават пред нашата камера, че се вълнуват всеки път, когато отварят учебника. България най-много може да ни помогне с учебни помагала. Нагледни средства, картини, снимки. Тези работни тетрадки нямаме доволно. Бързо премина и тази наша среща с българите в Босилеград. Ние се прибрахме от дома, а те останаха пак там. Много близо до своя дом и все пак не съвсем у дома.